снощи не смениха времето, аз грешно си навиха алармата, то като станах, то вече нямаше смисъл да ходя на работа и... Ма, те го върнаха назад, което означава, че си станал с 1 час по-рано. Ти как си иначе? Измисли какво да направим, за да привлечем клиенти в кръжба. Да, бе, какво измисли? Миши, знаеш ли кое продава най-много? Секса. Ванка, така като те гледам, не смятам, че имаш много работа като компаньонка. Не, бе, говоря за това заведение, че има нужда от женско присъствие. Ще го правиш бардак? Не, бе, тапанак, ще пусна обява, че търся сервитьорка. Ми къде ще стоиш тези пилони, бе? Не стриптизьорка, бе, глупак, сервитьорка. Сервитьорка? Че ти може да си позволиш така екстра? Тос пък. То докато стане време за първата заплата, тя ще се избива парите. Добре, сега, обява ли ще пускаш? Да, ела да помогнеш. Така, ти пиши. Добре, сега търсим сервитьорка, нали? Да. Добре. Така, какви качества търсиш? Може ли да пишем да е секси? Лъчезарна, млада, болка. Пиши, че трябва да може да работи с клиенти и пари. Значи тя няма да има какво да прави. Добре. Друго? Хубаво, де ти си кръчмар. Какво друго трябва да търси в една сервитьорка? Да е готова на всичко. Добре, пиши променливо работно време. Да умее български език. Минимум на средно ниво. И да се къпе поне веднъж седмично. Добре. А ти? Какво предлагаш? Работа. Какво да пише на заплата пак? Това е може да го прескочим. Не. Задължително поле. Хуай, пиши 300 лева. Минималната заплата е 420. Така ли, бе? Кога пак ги вдигнаха? Всеки ден ги вдигат. Като винетките. Ванка, за да дойдат повече кандидатки, ще трябва да пуснем по-високо заплащане от минималното. Точно така. Пиши 425. Нали искаш да е секси? Хуай, пиши 500 лева. Обаче без обвързване. Така. Друго да пише ли? Виж кой излезе. Какво това? Я ще тръпни. Не, аз не съм. Момчете сега жена. Не, няма проблем, аз чакам автобуса. Оставя. Снощи нали смениха времето, аз нали греш... Отиди пак. Оставя. Аз снощи... Мазнай го пак. Какво да пиша? Нищо... Момчето, ей сега ще да момчето. Какво бях мазнай с пека.